Вашето устройство се нуждае от ремонт. Предлагаме безплатна диагностика. Без обаждания или пътувания, вземаме директно от вратата ви и връщаме. Преди ремонта изпращаме ценова оферта и продължаваме само с вашето потвърждение. Просто, прозрачно и професионално. Линкът е в описанието. В този раздел ще се фокусираме върху ремонта на вентилатора на Asus F509DA. Първата стъпка е да проверите дали вентилаторът работи правилно. Включете лаптопа и слушайте за шумове. Ако не чувате вентилатора да работи, или ако забележите необичайни звуци, е време за диагностика. Започнете с тест на системата. Изтегляте програма за мониторинг на температурата на процесора и графичната карта. След това наблюдавайте температурите, докато лаптопът е в режим на работа. Ако те се покачват над нормалното, вероятно вентилаторът не работи правилно. След като установите, че вентилаторът не функционира, следваща стъпка е да посетите нашия сайт за безплатна диагностика. Тук можете да попълните формуляр и да заявите услуга за диагностика на място. Нашият екип ще дойде при вас и ще извърши проверка на системата, за да установи причината за проблема. Ако диагностиката покаже, че вентилаторът на вашия Asus F509DA е повреден, ще ви предоставим ценова оферта преди ремонта. Ние предлагаме конкурентни цени и прозрачност в услугите, за да сте сигурни, че получавате най-доброто за вашите пари. Ако се нуждаете от подмяна на вентилатора, нашите специалисти ще извършат ремонта бързо и ефективно. Процесът включва разглобяване на лаптопа, внимателно отстраняване на стария вентилатор и инсталиране на нов. След това ще тестваме системата отново, за да се уверим, че всичко работи нормално. Не забравяйте, че редовната поддръжка на вентилатора е важна за предотвратяване на бъдещи проблеми. Препоръчваме ви да почиствате вентилатора поне веднъж годишно, за да избегнете натрупването на прах и замърсявания, които могат да влияят на работата му. Ако имате въпроси относно ремонта или искате да насрочите безплатна диагностика, не се колебайте да се свържете с нас. Ние сме тук, за да ви помогнем и да осигурим оптимално функциониране на вашия Asus F509DA. Услугата за вземане до дома е налична за всички клиенти, което прави процеса на ремонт още по-удобен. Вашето устройство се нуждае от ремонт. Предлагаме безплатна диагностика. Без обаждания или пътувания, вземаме директно от вратата ви и връщаме. Преди ремонта изпращаме ценова оферта и продължаваме само с вашето потвърждение. Просто, прозрачно и професионално. Линкът е в описанието.